По-скоро някак си не виждах в нея този потенциал, който тя притежаваше. И казах, айде да ти го покажа, и тя ми каза, аз го запомних. В първите години беше повече удовлетворение за мен, че аз съм успяла моите амбиции да сбъдна, тъй като аз съм амбициозен треньор. Така имаше момент, в който съм сигурна, че нея беше много повече страх от мене, отколкото от изявата. Тогава ми е било много трудно, защото аз наистина много обичам Боряна. Здравейте, аз съм Лаура Трац, а вие гледате Отвъд подиума. Емоциите от Олимпийските игри ни държат все още, от момента, в който Боряна Калейн завоюва сребърното отличие в многобоя. Днес ще говорим с нейната най-голяма опора, втора майка и личен треньор Мариана Памукова. Здравейте, безкрайно щастлива съм, че сте наш гост и че ще имаме възможността да проследим пътят на вашия тандем, този път от треньорската гледна точка. Как се чувствате 4 месеца след спечеленото олимпийско сребро? Благодаря, Лаури, за поканата първо. Чувствам се изключително удовлетворена от целия път, който изминахме, защото това беше път, който ни научи на много. И двете. Така че крайният резултат, спечелването на този медал, тъй като това беше нейна много голяма мечта от малка, със сигурност и моя цел като треньор. Така едно огромно удовлетворение изпитвам. Олегнаха ли вече всички емоции от Олимпийските игри или сега, когато осъзнахте какво всъщност направихте, са още по-силни? Мисля, че с времето ще се засилват емоциите и ще се получава това осъзнаване на всичко, което се случи до момента. Аз лично не бих казала, че все още съм го изпитала. Сега ще ви върна назад във времето. Каква гимнастичка беше Мариана Памукова и каква бе първата ви среща с художествената гимнастика? Аз започнах, когато бях на 5. Моите родители ме записаха на гимнастика. Не е било мое желание. Честно казано, тогава нямах и никаква представа какво изглежда, по какъв начин изглежда този спорт. Майка ми работеше в спортната база на ЦСКА като медицински екип и всъщност там се провеждаха занимания по гимнастика и така моите родители решиха да ме запишат. Това беше на 4-ти километър, където в момента се намира Арена Армеец. Всъщност там бяха моите първи стъпки в художествената гимнастика. При Катя Милева започнах и след това се преместих на стадион Васил Левски, тъй като аз започнах в ЦСКА и там беше тяхната основна база. И така продължих още няколко години. След това моите родители прецениха, че ще ме преместят в друг клуб. Преминах към клуб Левски и така си приключих и кариерата в клуб Левски, като в последствие, там където аз тренирах, всъщност клуба стана Левски Триадица. Там започвате да се готвите под ръководството на госпожа Валентина Ганева. Какъв треньор беше тя за вас? Подготовката ми при нея ми даде възможност да се науча на това да се организирам по-добре, тъй като наистина бяхме страшно много деца и тя нямаше възможност на абсолютно всички деца да обръща внимание и повечето задачи ни бяха самостоятелни след това да работиме. Така че това ме научи на една организираност, на това да бъда по-самокритична към себе си, което е изключителен плюс за развитието ми след това. Кои бяха най-силните ви качества като гимнастичка и смятате ли, че ги предавате и предадохте на своите възпитанички? Чувала съм, че можете да конкурирате буба на фуетета. Така ли?
Аз бях много координирана гимнастичка. Имах качества, като качеството гъвкавост, конкретно така притежавах го в голяма степен. Със сигурност не бях много амбициозен състезател. Нямах големи цели, които да си поставям пред себе си. Бях въртелива. Истината е, че имах възможността да работя с човекът, който отвори очите ми към буба, и това беше Володя Лебедев, нашият педагог балетен, който беше изключителен професионалист. И да, умеех да се върта, не мога да конкурирам буба определено, но пък добре знаех техниката на този тип пируети, които тя изпълнява, защото тя се върти в другата посока на андеор. И така можех в годините да съм и в полза като препоръки. Забелязвахме го на килима. А как решихте да прекратите състезателната си кариера и още тогава, като гимнастичка ли, знаехте, че искате да бъдете треньор? Аз знаех, че искам да бъда треньор още в момента, в който стъпих в залата, защото бях запленена от този спорт и аз винаги съм искала да бъда треньор. Още когато бях малка, когато ме разпитваха каква искаш да станеш, като всяко малко дете, което го питат, аз винаги съм казвала, че искам да бъда треньор. Никога не съм имала желание да бъда с друга професия. Това е нещо, което винаги ме е вълнувало много. И още като студентка сбъдвате тази си мечта и започвате да работите в залата. Какво бихте посъветвала всички млади треньори, които сега прохождат в тази професия? Много съвети мога да им дам. На първо място да бъдат търпеливи, да знаят, че нещата се случват с време. Те не могат да се случат на момента. Да уважават състезателите, да чувстват техните емоции, защото това, че са деца, не означава, че те не носят същите чувства и емоции, каквито носи всеки един възрастен човек. Просто те ги изразяват по малко по-различен начин. Но ние трябва да опознаваме децата и да знаем какви са техните емоции, за да можем да им помагаме. И наистина преди всичко уважението към личността. Още когато вие правите първите си стъпки като треньор в залата, се появява и Боряна Калин, която е в вашата подготвителна група. Смятате ли, че сте допускали някакви грешки в началото и какво бихте променила? Разбира се. Не една и две грешки. Много грешки съм допускала. Аз бях много млад треньор, когато започнах с нея. Нямах опита. Истината е, че аз започнах като треньор малко преди това, но работех с готови големи гимнастички. Бях нетърпелива, исках нещата да се случват сега, не можех да вникна в същността на децата и на техните емоции, не можех да ги разбера какво мислят, тъй като едно малко дете много по-трудно се умява да говори и се умява да изкаже нещата, които са му вътре в душата. И ако треньора не е добър педагог и не го е научил това с опита си, комуникацията е много трудна. Така че аз това не го умех определено. Навивах си нещо на пръста и знаех, че това трябва да се случи сега и не ме интересуваше друго. И можеше да прави повторения на много опити, докато не се получи. С времето осъзнах, че няма как да се случат точно така нещата. Случвало ми се да и повишавам тон, за което съжалявам, тъй като не смятам, че това е подхода. Повишаването на тон не бива да бъде с цел да потискаш емоционално детето. Надявам се повечето треньори, които ще ни гледат, да се вслушат в тези думи и да успеят да бъдат по-търпеливи и разбиращи към състезателките си. Игра на съдбата, така бих нарекла вашата първа среща с бубето. Какво си спомняте вие от този ден? Аз си спомням даже и първия ден, в който тя дойде в залата, майка я доведе. Те бяха две дечица. Всъщност първо майка ни срещна съвсем случайно. Се срещнахме, попита къде може да си запише детето на гимнастика.
Това беше около залата на националния отбор. И всъщност аз си показах къде е нашата зала. Тя каза, добре, ще се върна с моята дъщеря, още едно детенце. Дойдоха, беше обедно време и нямаше никой в залата. Всъщност тогава няколко треньора работехме с подготвителна група и се бяхме разбрали, че нали, като дойде дете при единия треньор, следващото дете при другия треньор. Всъщност така беше дошъл моя ред при идване на дете да го поема. И си спомням, че те влязоха в залата. Никога няма да забравя нейните големи сини очи, така ококорени и гледаше. Беше много смешна. И всъщност елементарни неща, чисто като качество, гъвкавост, проверих какви са техните данни и им казах всъщност от колко часа започват тренировките на групите за тази възраст дечица. И така тя започна да идва. Може би около година беше подготвителна група. Изключително мълчаливо дете. Не изразяваше по никакъв начин емоция. Винаги гледаше много съсредоточено и винаги седеше на пръсти. Няма значение какво правиме, тя винаги стоеше на пръсти. И аз така си я спомням. И всъщност година по-късно направихме селекция за дечица, които да бъдат изтеглени от подготвителна група. Тя попадна измежду тези деца и не ми е отнело огромни усилия, за да покаже тя потенциала си в това качество. И тя, попадайки там, започнаха да играят балет и всъщност тогава си спомням, тъй като тя продължаваше да не изразява емоции и аз, както казах, че това е много важно за един треньор да го научи, аз тогава не го умеех. И по-скоро някак си не виждах в нея този потенциал, който тя притежаваше, тъй като тя винаги стоеше настрани, не беше от нейните деца. Беше страшно изпълнителна, което ми правеше впечатление, но някакси нямаше комуникацията между нас, което беше моя вина, че я нямаше, защото тя беше малка. И е работа на педагога да намери пътя към детето. И всъщност си спомням, че когато започнаха да играят балет, същия този педагог, Володя Лебедев, дойде при мен и ми каза, да знаеш, това дете има огромен потенциал. И аз така погледна го, казах му, добре. Обаче той продължи. Почти със всеки път. Да знаеш, в това дете има много голям потенциал. Аз работех, разбира се, с нея, но имах и много други деца и така не бих казал, че бях фокусирана в това да видя нейния потенциал. И си спомням, понеже ние имаме турнир на клуба, празник, 10 дни преди празника, той ми каза, направи съчетание. И аз си казах, няма да й направя съчетание, защото тя по никакъв начин не проявява активност. И той, не, направи съчетание. И така след един разговор с него, и той продължавайки да настоява за това да й направя съчетание, ми каза, да знаеш, от това дете ще стане шампион, стига да не си развали фигурата. И аз само за да спре да говори с мене, да й направя съчетание, викам, добре, ще й направя съчетание. И спомням, че това наистина беше 10 дни преди празникът. И аз пуснах някаква детска музика, бях намерила. Пуснах я и така, докато си го измислях, си го преигравах съчетанието. И като, понеже то бързо вървеше, тъй като нямаше нещо безкрайно сложно като елементи вътре в съчетанието. И аз като свърших и казах, айде да ти го покажа. И тя ми каза, аз го запомних. И аз чак даже се изсмях и казах, айде да видя как си го запомнила. И наистина го беше запомнила и всъщност това беше първия път, в който аз осъзнах, че пропускам нещо в това да видя нейната същност. В това да видя нейния талант, да се опитам да развия това, което тя притежава. И така това може би беше преломния ми ден, в който аз започнах да се опитвам да я опозная, да се опитвам да
да намеря същността и да разговарям с нея. Много пъти се е случвало да правя елементи, които са били наистина безкрайно трудни за възрастта й, но пък аз настоявах тя да ги прави. Може би това, че от малка я карах да играе трудна гимнастика, на нея много й помогна да бъде по-смела. Разбира се, имало моменти, в които прекалената сложност също крие риск, защото когато я има тази прекалена сложност, може да се случи детето да не може да изработи определени елементи, то да греши. Нали, тук е ролята на треньора да знае кога да отстъпи крачка назад, от гледна точка на това да запази смелостта на едно дете, а не то да се потисне от това, че непрекъснато греши. Така че наистина момента е много тънък кога да натискаш и кога да отстъпиш. Да, но освен всичко, може би нейното трудолюбие ви е потиквало да излагате по-трудни елементи. Аз много добре си спомням в училище, в междучасията, тя беше с въжето и си отработваше елементите от съчетанията. Има ли сега в новото поколение толкова трудолюбиви и отдадени на своята цел деца? Да ти кажа, поколенията са много различни. Ако ме питаш дали виждам същото, което съм виждала в Боряна, в някое дете в момента, не виждам. Но пък виждам други неща, които тя не е притежавала като малка. Или поне не ги е показвала в този си период на израстване. Те са се проявили в по-късен етап. Много са различни поколенията. Вие бяхте поколение, което не получавахте всичко наготово. Тогава много повече проявявахте усилие, за да научите определени неща, защото тя ги нямаше наготово да може да ги видите, да може да ги прочетете. Вие търсехте информацията, докато сега децата я получават наготово и това със сигурност променя техния начин на живот и техните възгледи за това как трябва да се случи едно нещо. Трудът на бубето се възнаграждава още във възраст деца, където тя става републиканска шампионка. Много рядко златна медалистка при най-малките успява да стигне до възраст жени, камо ли до медал от Олимпиада. Как успяхте да съхраните и психиката, и физиката, и мотивацията, и разбира се? Да, наистина това е дете, което от малка започна с това да се отличава от останалите деца и с това да бъде по-добра от тях. И така запази това до последния ден от кариерата си. Труден е периода на израстване. Със сигурност това, че тя самата беше много амбициозна и тя самата си поставяше много високи цели, помогна за това тя да задържи мотивацията си. Със сигурност с това, че аз си дадох шанс да я опозная и то в детайли, като човек и като емоции, които тя притежаваше в себе си и като начин на мислене, ми помогна аз пък като треньор да я насочвам в момента, в които на нея се е случвало да сгреши, да тръгне да се подхлъзва по път, който нямаше да я заведе на крайната й цел. Крайна сметка не мога да кажа, че има много такива моменти. Не мога да кажа, че много ми се е налагало да работя за това, но имало ги тези моменти, особено в една така по-специална възраст. Имахме моменти, в които не бих казала, че я мотивирах, но започнахме да имаме различни виждания за някои неща, как трябва да се случват. И така, имали сме търкания през годините, което е нормално. Ние сме много дълги години заедно. Но сме имали търкания и така ми отне известно време да й покажа, че в повечето случаи поне моя опит като треньор е бил по-добрия вариант да се случат нещата по начин, по който аз ги искам, отколкото нейното виждане в момента за нещата, защото тя не е имала този опит, за да може да знае кое наистина е било най-правилното за нея. Тя е много умна, любознателна, бих казала, ерудирана гимнастичка. Сигурна съм, че ви е задавала много въпроси и то много интересни такива. По какъв начин намирахте най-правилните отговори?
Разбира се, аз непрекъснато получавах от нея въпроси. Доста често те даже не бяха свързани с гимнастика. Тези въпроси. Случва ми се да ми зададе въпроси, за които аз нямам отговор и не знам точната информация. И ми се налагало да влезна, да прочита, да науча, за да мога да я разкажа. Не съм имала проблем с това да не мога да отговоря на нещо. Понякога може да ми се е случвало да е малко на по-късен етап отговора, но винаги е получавала такъв. Често я виждаме с книга в ръка. Следили ли сте какво чете? Намесвали ли сте се в процеса и в това отношение? Тя чете фентази основно и почти винаги е четяла това. Имаше период, в който и казах, че трябва да се опита да смени литературата и да почне да чете и друга литература, за да може да се дообогатява. Но така или иначе това си дойде с времето и тя сама си стигна до тези мисли, че трябва да смени жанра и да пробва да прочете и нещо друго, да види и друга гледна точка, защото книгите те обогатяват, те ти дават, те ти показват един друг поглед на изразяване на емоции, защото автора изразява емоции, освен определена история. И всички книги ни носят различни емоции, от която ние можем да видим плюсовете, минусите. Прекрасно казано, благодаря ви за този отговор. А сега ще се върнем отново при малката Боряна. Как се отразяваха тези победи, когато ставаше държавна шампионка още във възраст деца? Както казах, тогава все още не бях толкова толерантен треньор и не съм ми дава особено много възможност да се радва и да си мисли, че е много добра, защото след всяко състезание почвах още повече да я натискам и още по-трудни неща да слагам и още повече да искам на момента да се получат. Така че не мисля, че тя изобщо е осмислила това, че е толкова добра. Всъщност тя през годините става 9 пъти републиканска шампионка и то само в многобоя. Дори на последното държавно първенство всъщност не взе участие. Караше ли ви това да се чувствате горда като треньор? Дори да сте и го спестявала? Какво е особено в началото, какво беше за вас това гимнастичката ви да печели почти всяко държавно първенство? Аз бях много щастлива. Аз много се гордеех с нея. Истината, че в последните години почнах да си позволявам да й казвам, че се гордея с нея, но аз винаги съм се гордяла с нея. И удовлетворение от това, че успявам да помогна на едно дете да сбъдне мечтата си в последните години. В първите години беше повече удовлетворение за мен, че аз съм успяла моите амбиции да сбъдна, тъй като аз съм амбициозен треньор. И така в годините започнах повече да се подчинявам на нейните амбиции и да й помагам тя да ги реализира. Имало неща, за които съм я натискала, разбира се. И то доста. Непрекъснато водехме война за пируетите. Това беше непрекъснато и до последно. Аз си казах, хайде направи още един или два. И тя, госпожица, наистина не мога в момента да направя повече. Това ми е възможност. Аз казвам, не ти е това възможността. Можеш повече да направиш. И аз винаги казах, това е нещо, което теб те отличава от всички останали. Това е твоята запазена марка и ти трябва винаги да показваш повече от нея. И така. Боряна имаше гръбначно изкривяване. Аз много ясно си спомням в залата всички упражнения, които изпълнявахте заедно с нея, колко стриктна бяхте за правилното изпълнение на елементите. Какъв съвет бихте дали на момичетата, гимнастичките и хората като цяло, които се борят с този проблем, за да успеят да сбъднат мечтата си, да тренират въпреки това и да живеят нормален живот? Истината е, че при нея изкривяването започна в момент, в който тя имаше така известна пауза от спорта, поради това, че на няколко пъти си чупи краката. И всъщност при едно от тези щупвания тя много дълго време остана извън залата. Под извън залата имам предвид, че не е била активна в тренировките си. Така тя израсна в този период малко повече, тъй като не беше на по-усилени натоварвания и това й даде възможност да поизрасне малко повече. Другото, че тя самата с
това, че беше прекалено гъвкава, нали, това си е една предпоставка към гръбначно изкривяване, защото тази хипермобилност на гръбнака води до по-лесното изкривяване в последствие. И мене винаги много ме е било страх от травми и не мога да ви кажа защо, но конкретно гръбначното изкривяване винаги много ме е било страх. Някоя моя гимнастичка да не се изкриви. И когато бяха малки, много работеха наляво-надясно, с лява ръка изхвърляха, много опити им давах да правят. За да балансирам, със сигурност помага, но не може да предотврати, ако имаш тази предразположеност. Но така можеш да, като треньор, да следиш за правилното изграждане на мускулатурата двустранно. Защото когато едностранно започне да се изгражда една мускулатура, неминуемо по-силната част започва да дърпа. И то става много постепенен този процес. Понякога в началото не забележим, когато го видиш, вече е късно. Когато видях, че тя започва да има лека асиметрия и че започва леко гръбнака да тръгва, веднага се консултирахме с доктори. Тогава намерих най-добрите специалисти. Ходихме при един, при втори, при трети, проучвах, докато стигнахме до най-добрите специалисти в тази област в България. Едни от най-добрите, разбира се. И така той се занимаваше с една малко по-нестандартна лечебна гимнастика. Беше изкарал много курсове в чужбина точно за такъв тип лечение на гръбначни изкривявания. И започнахме, той беше един курс от упражнения, които показа, с които аз бях много добре запозната и всеки божи ден тя ги правеше пред мене. Карах я даже по бюстие да се съблича, за да мога да виждам по какъв начин работи нейната мускулатура на гърба, за да мога да коригирам. И така много, много настоятелно всекидневно я карах да ги прави тези упражнения. И за това сме стигали до търкания. Но да, тя беше малка сравнително, за да бъде добре осъзната какъв проблем може да е това занапред. И така за това аз толкова настоятелно работех с нея. Вие имали ли сте по-сериозни травми като гимнастичка и може ли това да е една от причините за този страх към вашите момичета? Не, да ви кажа, не съм имала някаква сериозна травма. Имала съм болешки, но нищо сериозно. Може би защото виждах вече, беше дошъл периода, в който виждах този огромен потенциал при нея. Аз имах и други добри гимнастички по това време. Така някакси виждах потенциала в цялото това поколение, с което работех. И знаех, че една контузия може да ги отдели от спорта. Може би заради това го изпитвах този страх. Мога да кажа, че и до последно изпитвах страх от това да не се контузият. Вече споменахте тежкото счупване на крака при бубето. Случи се през 2013 година по време на състезание в Румъния. Как реагирахте, когато тя ви каза, когато разбрахте, че крака ѝ е счупен и как ви се отрази цялата ситуация? Тя се загряваше, това беше преди третото изпълнение и пробвайки тръгна да прави скок и всъщност на тръгването се спря така и примига и аз нямаше нищо видимо, което така да ми подскаже, че тя е стъпила накриво. По-скоро при приземяването повече е натиснала към външната част на ходилото, защото със сигурност нямаше стъпване накриво. И така почна да куца и аз извиках, казах, какво има, бубе? Тя каза ми, стъпих накриво. Но то не беше стъпване в буквалния смисъл накриво, може би просто наистина с по-голям натиск към външната част. И аз казах как и седни долу, накарах я да направи няколко упражнения с ходилата и да ми каже в каква позиция я боли крака. Тя каза, че я боли при определени позиции, но каза мога. Нямаше видими промени по крака, като надуване
или посиняване. И аз казах, можеш ли да играеш? Тя каза, да, мога. И аз си казах, добре, всичко, което пробваш, не дей да скачаш. Нали? Пропускай скоковете, продължавай нататъка. И примерно това беше 2-3 изпълнения преди нейното. И тя така продължи да пробва, ама я виждах, че куца и казах, Бобе, можеш ли да играеш? Тя каза, да, все още нямаше такива видими промени по крака. И аз си казах, добре, ела при докторите все пак. И всъщност ние отивайки при докторите, те я замразиха. И аз ги попитах, може ли да продължи да играе. Много леко беше почнал да се подува вече крака. И те ми казаха, не ви препоръчваме, по-добре я заведете на снимка, но в този момент те я извикаха, защото беше дошъл нейния ред. И тя хукна. Там, откъдето трябваше да излезе, беше на другия край на залата. И тя, ама много тича до там, аз след нея тичам, викам, Бубе, нямаше Бубе. И тя си беше тръгнала, излезна и си изигра страхотно съчетание. Между другото, по абсолютно никакъв начин не пролича, че има проблем с този крак. И всъщност в момента, в който завърши, в момента, в който напусна червената линия, очертанията на килима, до прибирането и отзад в залата вече куцаше много. Всъщност, като дойде отзад, крака вече беше много подут. И аз си казах, няма да играеш повече. Заведох я при доктора. Те казаха, веднага отивайте на снимка. Всъщност аз отидох и казах на главния съдия, че приключваме състезанието. И тръгнахме за София. Веднага ни бяхме с кола. Тогава и всъщност в Пирогов направиха снимка и се оказа, нали, счупване. Всъщност тогава даже докторите казаха, че костта е изтръгната, защото са и толкова здрави сухожилията и всъщност на едно от залавните места, където е закачено сухожилието, всъщност се беше отчупил цялото това парче, но заедно с сухожилието се беше разместил, беше минало в друга посока, беше тръгнало. И тогава те казаха, няма вариант, освен да се оперира, тъй като вече беше доста разместено. Изчакаха се 2 или 3 седмици и стоя с гипс, с лонгета беше, защото беше много оттекал кръка, трябваше да спадне от тока, за да може да се направи операцията. И така мисля, че след 3 седмици някъде беше операцията. На мен беше много тежък период, защото я нямаше в залата. Някак си виждах как всичките амбиции, които съм имала, започват така леко да отиват на заден план, да се изпаряват, да виждам, че нея няма в залата. Тогава ми беше така доста тежко, но се държах и така бях сигурна, че тя ще се върне. Просто не знаех колко време ще отнеме, не знаех колко ще е нейното изоставане и дали ще може да навакса. Успя. Аз точно това ще да кажа, че докато говорите, просто се усеща чисто човешкия фактор, колко сте загрижена и колко много я обичате и как не сте заслепена от тази амбиция, за която всъщност говорите. Всички треньори са емоционални към състезателките си. Няма как ти всекидневно да работиш с определен човек, да споделяте емоции, независимо какви, дали от тъга, дали от щастие, да преминавате през трудни моменти и да ги няма и личните чувства към личността. Така че със сигурност всеки един треньор е загрижен за състезателя си. Сега може би всеки треньор по различен начин показва неговите емоции. Със сигурност според възрастта на детето също по различен начин се показват тези емоции. А какъв трябва да е тренировъчния режим на един контузен състезател? На какво наблягахте вие и как протече възстановяването и как тя започна своята подготовка? На това да се поддържа добра мускулатура. Защото при един активен спортист, когато той спре внезапно по някаква причина, ако не може и е възпрепятстван за това да поддържа добре мускулатурата, след това завръщането е много, много, много по-трудно. Ако ти въпреки контузията можеш да поддържаш дори да не е цялото тяло, но поне част от мускулатурата си, след това навлизането е в пъти по-лесно. Всъщност това се случва точно когато бобето навлиза в девойки старша възраст. Запознатите с нашия спорт знаят, че тогава започват големите състезания.
за гимнастичките. Как успяхте да планирате подготовката и за най-важните турнири предвид ситуацията? Всъщност тя трябваше да кандидатства за национален отбор същата тази година. И тъй като при нея проблема беше не просто, че счупи кръка и че се наложи операция, трябваше 4 месеца изобщо да не стъпва на този крак. Беше с патерици. Всъщност, когато спомням си, началото на август, някъде беше края на юли, началото на август, направихме снимка, се установи, че кръка не е зараснал независимо от пироните, които тя имаше в кръка. И всъщност почнахме изследвания да видим какво се случва, защо. Разбрахме, че тя не усвоява калций. Помислихте ли си тогава, че това може да е пагубно за кариерата и... Не. Изобщо все пак имахте не. вяра, Тогава изобщо не ми мина през акъла за това. Пак почнахме да търсиме възможно най-добрите специалисти, с които да се консултираме, за да може да намерим проблема. Така и да го решиме, защото просто поемането на калци не е решаване на проблема. Нали? Ти трябва да установиш... Да. Когато не разбереш каква е причината, тя пак ще излезне наяве, този проблем след време. И всъщност ние, намирайки проблема, той беше доста бързо отстранен, кръка се възстанови, тя започна да може да стъпва вече на този крак, започнахме да работим постепенно, да вкарваме упражнения, започнахме, разбира се, от ходения, за да може да усети добре ходилото си, да може да се усети стабилно върху това ходило. След това вече дойде вдигането на пръсти и така постепенно. Между другото, сравнително бързо навлезна, може би за около 2 месеца, даже може би няма и толкова, вече така беше възвърнала доста голяма част от нещата, които умееше да прави. Не бяхме правили скокове до този момент. Така в този период всъщност тя започна да влиза и в ансамбъл. Помогна и за раздвижването, защото мястото, на което тя играше, беше една идея така по-леко. И всъщност той помогна за това да се дораздвижи добре, в същото време да възвърне своята издръжливост, защото това е нещо, което се губи бързо. Междувременно наближаваше и времето, в което трябваше да бъде тестирана за национален отбор. И варианта да не се яви не съществуваше. Или трябваше да се яви и да си печели мястото, или просто пропускаше шанса си за девойки. Ние тогава доста мислехме и тъй като наистина нямаше друг вариант, нямаше как да се направи друга дата тогава. Така, в общи линии променихме съчетанията да бъдат съобразени с нейния проблем. Спомням си, че тогава и махнах всичките скокове и оставих само един, който беше от 2 крака, за да мога да щада кръка, защото тя все още беше с пироните. И направено доста успешно контролно, предвид дългата липса от залата, говоря като липса, като натоварване, като това да може да играе съчетание, защото тя поддържа нейната координация, нейната ловкост, но все пак, когато ти застанеш да играеш с музика, натоварването е съвсем различно и манипулацията с уреда е съвсем различно от това просто елементи да правиш. Но успяхме. И всъщност тя влезна в национален отбор и така започна нейната централизирана подготовка от новата година. Обаче, защото не й предстоеше още една операция, в която да махнат пироните. Тя беше 9-10 месеца по-късно някъде. И така след това тя започна да се натоварва. Постепенно вкарахме всички неща. Доста дълго време след това все още не правеше големи скокове. Нали, те бяха заложени в съчетанието, но тя просто ги маркираше, когато стигнеше до тях, за да можем да щадиме кръка. А как се справихте и психологически с тази травма? Имаше ли страх при нея да изпълнява тези скокове, след като се е случило, след като травмата се случва именно на тях? Не. Никога излагах. Не се страхуваше до момента, до който не си щупи втория път кръка, защото тя го щупи на същия елемент. Просто беше другия крак. Първия път беше при отскачането, втория път беше при приземяването.
тогава почна да изпитва лек страх от това, но тя тогава почна да няма същата чувствителност към едно от ходилата си. И смятам, че до голяма степен и това допринесе за нейния страх. Не е бил много силен, но го имаше притеснението. А какво предприехте вие, за да й помогнете да се справи с проблема? Аз винаги съм и казвала, че всяко нещо се случва по причина. И може би е трябвало да спре, да поеме въздух, да преосмисли някои неща. Аз да спра, да поема въздух, да преосмисля някои неща. В тези ситуации аз бях много силна и така. В общи линии вдъхвах кураж, че всичко ще се оправи, че този път ще е много по-бързо, специално за второто щупване беше. С ясното съзнание, че тя излизайки от залата, това пак е връщане назад. И че ще е трудно, но така винаги казвах, спокойно, так малко ще си починеш. То даже беше около новогодишните празници втория път. И казах, така ще се заредиш, новата година ще почнем с нови сили. Така до втория път се крепях много. Разбира се, имаше хора, които ми помагаха. Моя клуб, моите колежки, ръководството ни. Така имаше хора, които винаги бяха зад нас и винаги са ни помагали, защото аз пред нея никога не съм си позволявала да покажа слабост. И тези слабости, когато ми било тежко, съм ги показвала пред моите близки, приятели и колеги в залата. Така че до втория път нямах проблем. Третия път ми беше много тежко вече. Колко трудно е по този начин да омекотявате информацията, която стига до Боряна, с цел да предпазите нея и психиката и да й помогнете тя да бъде силна, когато вие осъзнавате още по-ясно какво се случва? Много пъти ми е било много трудно да го правя. Ти нямаш шанс да съхраниш един състезател, ако го товариш с излишна информация. Състезателя е най-важният човек от екипът, защото той е човека, който излиза на килима. Ти може да си неговият треньор, може да си го научил на всичко, може да си го подкрепил във всичко, но на килима той е сам. И той трябва да се справи с всичко. И когато ти натовариш дете, момиче, няма значение в каква възраст е, с странични неща, ти със сигурност го потискаш по някакъв начин и със сигурност го разсейваш от основните му цели и от основните му задачи, което може да доведе до нарушаване на неговото участие. Пък, крайна сметка, аз пак мога да кажа това, че да, треньора е този, който научава състезателя, но ако състезателя не умее и не се умява на килима да се покаже, и треньора е никой. Така че... Доказателство за това колко успешно сте се справили с възстановяването и както физически, така и морално, са успехите, които тя започва да жъне още следващата година, като девойка в националния отбор на България. Първото голямо състезание, както за нея, така и за вас, е европейското в Баку. Там, за съжаление, вие нямате възможност да бъдете до нея, да я подкрепяте на състезанието. Колко труден беше за вас този момент и как се справихте? По какъв начин ни помагахте? Беше ми много тъжно, че няма да мога да отида на това състезание, тъй като за нея беше първото голямо състезание. Ние всеки ден се чувахме и то по много пъти, преди и след тренировка. Беше ми трудно, защото не можех да я усета, не знаех точно какви са нейните емоции, да ги видя, защото тя ми разказваше, но понякога начина, по който едно дете може да разкаже нещата, може да не са най-обективните от наистина усещанията ми от това, което го вижда, защото то може да си мисли, че не го е страх или че няма притесненията от нещо, но когато ти си там и виждаш нещата, може да ги видиш по малко по-различен начин. И да виждаш, че примерно то има проблем с нещо, можеш да го напътстваш, да го насочиш. Разбира се, там имаше много добри специалисти, които по това време също имаха така поглед над нейната работа и работеха с нея. Но все пак вие сте най-близкият човек. Да.
имаше кой да й помогне, но беше ми тежко, че не бях там. Какво чувствахте по време на изиграванията и къде е по-притеснително и напрегнато, до килима или на километри от държавата, в която се провежда състезанието? И в двата варианта е трудно. За мен това беше първо голямо състезание. Спомням си, че я гледах и така ми трепереха ръцете, докато гледах телефона. Беше ме много страх тогава да я гледам. И знаех, че не съм там в ситуацията и че не знам тя какво изпитвала. Може би това го направи по-страшно за мен. Като не знаех наистина как се е загряла, успяла ли е да си пробва всичко. Така при нея много си личеше искрата в очите. Аз много я познавах по начина, по който ме гледа. И знаех какви са нейните мисли. Даже понякога, много често, особено в последните години, не се е случвало да ми каже, имам проблем с дадено нещо. Аз го виждах проблема в нея и така винаги знаех какво да й кажа, за да мога да й помогна. Колко е важна тази връзка между състезател и треньор? Много. Много, защото понякога отнема много повече време състезателя да сподели, за да може треньора да върне обратна връзка. Когато треньор и състезател се познават толкова добре, наистина няма нужда от тези думи, има нужда от това треньора, виждайки проблема, да каже 2-3 неща, 2-3 думи и нещата да тръгнат в правилна посока. Вие сте с нея от първия и ден в залата до олимпийското сребро. Мислите ли, че това е тайната съставка за този успех и за тези отношения между вас двете? Със сигурност това, че аз я познавам от толкова мъничка и тя израсна пред мене, изгради се като личност пред очите ми, ми е било в помощ и на мен, и на нея, защото ние се усещахме. Аз пак казвам, тя нямаше нужда да ми споделя. Някои неща аз ги виждах и знаех по какъв начин да й помогна. Разбира се, понякога се случва да не е сполучлив тандем между треньор и състезател поради определени причини. И може да се наложи смяна на треньора, но така като цяло аз смятам, че когато спойката е добра, трябва да се продължи в този тандем. Смятам, че ние като треньори трябва също да имаме реална представа за това доколко са нашите възможности и доколко ние можем да помогнем на едно дете да реализира таланта си. Защото не всеки успява да извлече максимум от едно дете. Дали заради възрастови особености, дали заради опит, дали заради умения. Те могат да бъдат много факторите. Но ние като треньори наистина трябва да имаме един правилен самоанализ за нас самите. И когато по някаква причина ние виждаме, че не съумяваме да измъкнем максимума, смятам, че няма нищо лошо в това ти да кажеш: аз бях до тук, дадох ти това, това и това. Това беше моя максимум към теб. Ти трябва да продължиш своето развитие, нали, с друг специалист, с друг треньор. Съответно ти самия да го насочиш. Смятам, че всеки трябва да знае докъде може да помогне на един човек. Аз, нали, в случая си с нея, никога не съм чувствала момента, в който да не мога да се справя с нея. И може би това беше момента, в който аз знаех, че ще продължа с нея. Вие имате и много доказателства, че тандемът ви е успешен. Постигате невероятни резултати на европейското, за което говорихме преди малко. Боряна печели бронз на топка. Колко удовлетворена бяхте в този момент от европейско първенство, голямо състезание, тя е индивидуална гимнастичка в жестока конкуренция. Как се почувствахте и какви цели си поставихте за напред? Бях много щастлива. Като беше по-малка, някакси повече успявах да изразя емоциите си от успеха. Така с напредване на годините, с напредване на отговорностите,
може би не съумях така емоционално да покажа щастието си от успеха, даже понякога не съм го и чувствала. Толкова много обграден заобиколен от други мисли. Наистина бях много щастлива тогава. За следващата година целите ми бяха да бъде държавен шампион, защото всъщност това беше единственото, което тя имаше като голямо състезание. И това да се подготви да премине към възраст жени, защото това е една доста трудна промяна от девойки към жени. И така, беше насочено към това да работиме за това тя да бъде по-олегнала на килима, вече да почне да представя малко по-сериозни композиции. Тя винаги е изпълнявала композиции съобразени с нея, но вече в възрастта, в която тя трябваше да я подготвим за това да премине към жени, нали, трябваше да се опитаме да смениме още малко стила, въпреки че тя винаги е играла различни стилове, но примерно един по-женствен стил тя до този момент не беше играла, тъй като нейното тяло не позволяваше да играе по-женствена гимнастика. Щеше да изглежда малко нелепо и смешно. Но да, дойде този момент на нейното развитие на тялото и дойде момента, в който трябва да пробваме и още нещо. Как премина този преход при вас? Той затруднява повечето от гимнастичките, особено изявявалите се вече на големи състезания като девойки? Определено не мисля, че сме срещнали затруднения някъде. Както казах, тя още от предната година, докато все още беше девойка, я подготвях към това тя да може да представя една по-различна гимнастика. Тогава главният треньор на националния отбор е Русина Ангелова. Така, това е специалист с един много различен поглед за гимнастиката и за хореографията. Много помогна в тази насока и в тази промяна в начина на интерпретация на нещата. В общи линии специалист, който много помогна за това и аз, и тя да виждаме по малко по-креативен начин гимнастиката, което в годините ние го доусъвършенствахме и нали, резултата беше това, че тя винаги играеше различни съчетания. Никога не се е страхува от това да бъде различна, да направи нещо откачено на килима, което друг не го е правил, което излиза извън нормите на общоприетата гимнастика. Даже за нея винаги е било предизвикателство да направи нещо щуро на терена. И е търсила тази различност. Говорите за бубето винаги със страшно много любов. Имали ли сте моменти, в които ви е било трудно да разграничите обичта си към детето Боряна от състезателката, към която трябва да сте безкрайно изискваща и критична? Имало е. Като дете не. Като по-голяма е имало такива моменти, в които ми е било изключително мъчно за нея. И така, личните ми емоции и чувства към нея са надделявали много. Но като дете не. Като дете бях много безкомпромисна към нея. А как се справяхте по-късно през годините? Предполагам, за нея е било още по-важно предвид мястото и в националния отбор, винаги да бъде в топ форма. Като по-голяма ми се случвало да има моменти, в които да ми е много трудно да ги разгранича. Особено моменти, в които, примерно, знам, че тя изпитва силна болка или силно разочарование. Тогава ми е било много трудно, защото аз наистина много обичам Боряна. И така, тя винаги ме е докосва много дълбоко в сърцето. И ще има винаги една много специална част от него. Може би това, че въпреки моите лични емоции към нея и чувства, знам, че ако аз ги покажа по този начин, аз ще влезна в нейната тематика на мислене в този момент и няма да й помогна тя да го премине този период. И за това отново в чисто човешки план сме разговаряли.
Аз никога не съм крила от нея, че нали, безкрайно много я обичам, но смятам, че еди какво си, еди какво си, еди какво си. Смятам, че за нейното израстване, за нейното добро ще е да промени определени неща. Може би по този начин. И аз самата съм се справила, но наистина има моменти, в които ми е било много трудно, защото съм знаела, че на нея и е трудно и изпитва някаква болка, независимо каква, дали физическа или в случая някакъв емоционален момент, който да й пречи да е здраво мислеща. Тя успяваше ли да ви чуе и да ви се довери в тези моменти? Имаше момент, в който по никакъв начин не ме чуваше. Това беше един доста тежък период от нейната кариера. Тя не чуваше никой. Тогава беше много трудно. Тогава имах чувството, че говоря с една стена и по никакъв начин не мога нищо да направя. И в един момент, след много говорене, си казах всъщност този огромен натиск може пък още повече да я демотивира, защото когато един човек се чувства притиснат до стената и бъде принуждаван да вземе дадено решение, когато на отсрещния му се иска, а не когато ти си готов да го вземеш, може да е пагубно. И затова имаше няколко момента, в които я оставих тя да вземе решението си. Защото аз знаех, че ако я натисна, тя ще го вземе заради мен. Това решение, а за мен беше важно тя да го вземе заради себе си, за да може да продължи тази блестяща кариера, която тя направи. Сигурна съм, че това и за нея било много ценно. През 2017 година работите и като треньор на ансамбъл Девойки заедно с Мария Кънчева. Как съчетавахте подготовката на отбора с тази на Боряна? Беше ми трудно, защото бяха на два различни килима и аз от единия килим ходех на другия килим. Така не можех да имам пълноценен поглед върху нея. В един момент от ръководството на федерацията ми казаха, не можеш да си на двете места. Трябва да избереш. И аз тогава говорих с Мария Кънчева и тя каза, остани с Буба. Аз ще се справя сама. И всъщност аз се насочих основно към Буба и много дълги месеци Мария беше сама. Като минаха основните състезания на Боряна, всъщност се включих отново в подготовката на ансамбъла. В коя роля се чувствате по-пълноценна, като треньор на ансамбъл или на индивидуална гимнастичка? Индивидуално съм работила много по-дълго и определено се чувствам полезна в тази си роля. Ансамбъл на високо ниво съм имала само този ми опит с девойки, но тогава бях помощник и тогава не бях през цялото време в процеса на работа. Иначе на клубно ниво съм работила. Много е различно. Определено, защото това е един спорт, но с две дисциплини, които изискват и имат много различия в характеристиките си. И включително ти като треньор трябва да знаеш по какъв начин да изискваш, когато си към индивидуален състезател и когато си към ансамбъл, защото са, изключвам чисто гимнастическите неща, говориме за изграждането на един характер. Когато влезнеш в ансамбъл, тогава страшно много зависи израстването на един ансамбъл от колективната игра, от това ти да пречупиш своя характер в името на всички останали, които са около тебе. Индивидуалната гарнитура, там пък трябва да пречупиш характера на детето към това да не се страхува, че излиза само на килима. Така че много са различни двете неща, но определено по-богатия ми опит е индивидуално. А по какъв начин смятате, че изградихте точно това у Боряна? Да не се притеснява, да не се страхува да излиза на терена и да показва себе си и то в точния момент, когато се налага? Точно с това, че тя от малка играеше сложни съчетания. И то доста сложни за възрастта й. Аз я карах много да работи като малка.
работеше по много сполучливи опити. Така, имаше момент, в който съм сигурна, че нея беше много повече страх от мене, отколкото от изявата. Защото имаше периоди, в които и се сърдех за грешка, карах и се за грешка и нея беше страх. Всъщност, може би така тя беше смела да си направи елементите, за да не се разсърдася и да не се скарам. Така, отклонявах дразнителя на страха и може би това също по някакъв начин. Това част от методиката ли беше? Не, това е грешна методика по принцип, но така или иначе се случи в един период от нейното израстване. И нещо, което аз така доста бързо осмислих, осъзнах, промених. Така получих обратна връзка от мои колеги за това, че не е добре да имаш подобно отношение. И така, доста бързо го промених, но имал период, в който много и се сърдех за това, че грешеше. Не можех да се побера в кожата си, че толкова много е работила и ще го сгреши накрая. Но да, всичко с времето си, с опита. Олягваш, почваш да видиш по друг начин нещата, почваш да разбираш, че не само чисто физическата работа е важна, психологията е много важна. Разбира се, тогава отклоних момента с това да й се сърдя и започнахме да работим върху нейната концентрация, върху това тя да бъде концентрирана и да прави нещата заради себе си, не защото се страхува от нещо друго. Защото тогава можеш да извлечеш максимума, когато ти правиш заради себе си нещата, не защото си подвластен на емоции, които произлизат от външен дразнител. И тя показва тази си силна психика през 2018 година на едно от първите състезания за периода. Намираше се в Москва. Тя успя да победи Дина Аверина и то на руска територия. По това време всъщност една от водещите гимнастички на България, Невяна Владинова, получи тежка травма и за съжаление по тази не особено приятна причина Бубето успя да участва на големи състезания, да заяви себе си и да се справи с конкуренцията. Всички съдии да я забележат и целият свят да насочи погледите си към нея. Това според вас късмет ли е или усилена работа да си говоря за това да си на точното място, в точния момент и да си максимално добре подготвен, за да хванеш момента? И двете. Със сигурност не е само поради едната или само поради другата причина. Тя беше подготвена. Всъщност тогава имахме контролно, от което зависеше кой ще бъде на турнира и кой ще бъде на Гран-прито. И всъщност така се получиха нещата. Неви претърпя контузия, Буба стана първа на контролното и всъщност тя игра в серията Гран-при тогава. Беше добре подготвена. Със сигурност тогава очаквани отговорности, чак такива към нея не е имало, защото тя беше третия състезател на отбора тогава. И със сигурност е било малко по-леко, когато ги няма тези очаквания на всяка цена да си там първи, защото очакванията тежат със сигурност. И една доста трудна част от кариерата на един спортист да се справи с тях. Очакванията на треньора, твоите собствени очаквания, очаквания на ръководство, на фенове, те стават прекалено много в един момент тези очаквания и те почват да натежават, но в този период тя ги нямаше и игра изключително освободено. Тя тогава играше една много сложна топка, си спомням. И просто със сигурност е имала и късмет. Аз си спомням, че тя не се беше класирала за финала на обръч тогава и ние почнахме малко по-късно да се загряваме, защото финалите на топка почваха 30 минути по-късно. И точно започваше състезанието. Тя още точно беше взела урт топка да се вработва и дойде треньорката на близначките и ми каза: Арина се контузи, нещо имаш някакъв проблем с ръката, няма да вземе участие. Боряна готова ли да играе на обръч? А като тръгнахме сутринта от хотела, тя ми вика: дали си взема обръча? Тя беше първа резерва всъщност.
И така, след умуване известно, решихме, че ще го вземем. И отидохме в залата, нали, състезанието почваше, беше втори номер и дойде при мене треньорката, попитаме и аз викам, под кой номер трябва да играе? Тя викам и шести. А то беше втори, точно заставаше. И аз викам, тя не е много загрята, но да, ще играе. И всъщност в общи линии за едно съчетание тя си облече трикото. На следващото съчетание взе уред. Може би успя да пробва 2 или 3 неща максимум. И дойде време да играе. Изигра много хубав обръч. Тя тогава стана втора даже на обръч. И така, може би от емоцията от обръча и от така бързото шоково налагане да излезе на терена, топката й беше много така, помежду другото и мина, изигра много хубава. Такава лека топка изигра и то нямаше къде да я пипнеш в общи линии. Тя продължава с силните представяния и през годината, но не взима участие в Европейското първенство в Гвадалахара, което се проведе. Имахте ли очаквания да изведете гимнастичката си на шампионата на Стария континент? И как се почувствахте, когато все пак разбрахте, че тя няма да участва? Тогава имахме и състезания, и контролни. И всъщност, когато трябваше да се определи състава на България, тогава имахме разговор с главния менеджер на националния отбор и госпожа Иляна Раева. И всъщност така разговаряхме за това, че тя има път пред себе си, има време пред себе си. И така, независимо от това, че тя намери място като класиране в отбора, ще бъде дадена възможност на друг състезател да участва. В случая беше Неви, тъй като тя беше контузена, не можа да бъде пълноценна в подготовката си през това време. И така, наистина много говорихме и много обсъждахме и преценихме, че това да се даде шанс на Неви, която в годините си беше извоювала вече мястото на лидер в отбора и с всичките представения, които имаше преди това, е най-правилният момент, вариант. Как реагира Бубето на това решение? Имаше ли нужда да й обяснявате? Не, нямаше абсолютно. Тя каза, разбира се, че трябва да се даде шанс на тези, които преди мене са си извоювали възможността. На всеки може да се случи да се контузи, да бъде възпрепятстван, да се подготви в определящите контролни и така нататък. Не е имало абсолютно никаква драма и притеснение нито от моя, нито от нейна страна. На световното първенство пред родна публика обаче имаме право да заявим 3 гимнастички и Боряна е част от състава, който заедно с Невяна и Катрин те печелят сребърните медали в отборното класиране. Какво беше за вас това световно първенство и какво си спомняте от първото си такова състезание? Всичко си спомням. Спомням си емоциите ми на страх, от отговорността не само на такъв форум, не само на това, че имахме отборна, ми беше и пред родна публика. В същото време аз много исках тя да се представи добре, много исках да вземе медал, да спечели. Така да може да се заяви много категорично в отбора. За мен беше много важно това участие и много емоционално. И си спомням, че докато седях и я гледах и всичко ми трепереше и си виках, мислех си на ум, че трябва да спрат да ми треперят. Ми се тресяха краката направо, цялата се друсах от емоция. Това е нещо, което само вие знаете. Да. Изглеждате невероятно спокойна по време на състезание. Да. В годините се постарах да го изграда това в себе си, защото аз знам, че е важно за състезателя да бъде треньора срещу него, да бъде уверен и спокоен. И независимо от това какви емоции съм чувствала вътре, в себе си винаги съм се старала да показвам спокойствие и хладнокръвие. Може би не винаги ми се е получавало. Но на Олимпиадата със сигурност, защото си спомням, че като приключи състезанието, и Буба се обърна и ми каза: изключително много ви благодаря, че независимо от това как сте се чувствали и какво сте изпитвали отвътре, ми показахте едно огромно спокойствие.
Така че явно съм успяла със сигурност на Олимпиадата да го направя. Особено с вашата силна връзка съм сигурна, че е много, много важно това вие да сте била спокойна. Каква е ролята на треньора още от загрявката до самото извеждане към състезателния килим? Да го подкрепя. Ако види, че има проблем в дадено нещо, да намери най-кратките и точни думи и така просто бързо да отстрани дадената грешка, защото понякога, когато състезателя е под състояние на емоция, усещанията му се променят. Усещанията за силата на изхвърляне, усещанията за бързината, дали по туреда или бързината на манипулиране на по-малките неща. И тогава е много важно треньора да знае какво да каже на състезателя и по какъв начин. Понякога е достатъчно едно нещо да промениш, за да може да тръгне загрявката на гимнастичката в правилна посока, но е трудно. Трудно е, защото треньора също е притеснен и той иска най-доброто за състезателя си и понякога ние като треньори правиме грешката с това да почваме да затрупваме с информация един състезател, което почва да го обърква в един момент. Аз съм от, така, мога да кажа, доста мълчаливите треньори на състезание в съзнателните години на Буба като състезател. Като беше малка, я претрупвах с забележки, защото исках и това, и това, и това. Исках най-перфектния вариант на нея. И в последствие осъзнах, че това и пречи. Защото тя почва да мисли и за това, и за това, и за това. Те нещата са изработени. Ти, ако не си ги свърши в залата, тя няма да направи чудеса сега точно там на килима. А ти, давайки толкова много насоки, почваш да го разконцентрираш към вниманието му за всичко, защото го фокусираш в някакви определени неща. Аз, примерно, като треньор, не съм си позволявала при извеждане на нея да я казвам за конкретен елемент правила на изпълнение, защото една такава забележка или така едно такова нещо, което казваш на състезателя, може да го накара да си помисли, аз не го мога този елемент ли? Или защо ми обърна внимание точно за този елемент? Може би имам проблем, може би не при всички състезатели, може да се случи, може би не винаги, но понякога може да се случи. Насочвайки вниманието към определен елемент, да го направиш по-неуверен състезателя. Затова аз лично не съм си го позволявала. Но пък съм я затрупвала с тук падиома, там падиома, коляното, ръката, главата, погледа. Неща, които пък са незначителни, защото те са изработени вече. Може би като малка съм и казвала нещо конкретно, не си спомням, но в съзнателната и възраст със сигурност не съм. А как я виждахте на килима на това състезание? Пред родна публика, тя обожава публиката в България, въпреки целия стрес. Тя беше много фокусирана на това състезание. В общи линии за първо голямо състезание за нея възражени оценявам представянето и като отлично, с изключение на топка, дето така реши да поседне по средата на съчетанието, поизмори се и реши да види дали килима е под нея. Поощрихте ли я тогава или по-скоро бяхте критична? Не, казах и спокойно, имаш още уреди. Казах и можеш да избегнеш грешката с еди какво си, но не съм и се карала. А какви бяха очакванията ви за предстоящата 2019 година? Надявах се да намери основна позиция в отбора, за да може да се бори за квота. Това ми беше целта и върху това работихме усилено. На Европейското първенство, всъщност през 2019, отново в Баку, отново на топка, Бубето печели бронз. Този път не само на топка, също така на финала на лента и в отборното. Вие сте до нея в този момент. Колко щастлива бяхте? Много. Аз тогава нямах възможност да излезна отпред да я гледам, тъй като
имаше право само по един треньор да излиза и тогава този треньор за отбора беше Бранимира Маркова, като старши треньор и тя излизаше с момичетата. Аз отзад стоях да гледам на едно телевизор, че не знам кое ще да ми е по-стресиращо. Честно казано, така може би това бяха годините, в които така 18-19 се усетих, че почвам да си говоря, докато тя играе. Явно ми е толкова много била емоцията отвътре, че се чувствах по-спокойно, когато си говоря на глас, докато тя играе. В общи линии давах и напътствия, както примерно на тренировка би го направила, но го изказвах на глас, докато тя играеш на състезание и ми беше по-леко. Имах усещането, че я насочвам в правилната посока, което не е така, но за мое успокоение явно така съм си го мислила. Имала няколко състезания, в които съм си мислила, тя застава и аз съм имала някакви притеснения за определен елемент и тя, тръгвайки за него, аз съм виждала грешката и се е случвало да я сгреши. И тогава всъщност почнах да си мисля по какъв начин аз мога да преодолея собствените си страхове и притеснения, за да не ги предавам на нея. Защото тя не го е сгрешила, защото аз съм си го помислила, но нали, малко така излиза, когато няколко пъти се случи. И така. В общи линии доста работи върху себе си, за да мога да постигна този спокоен вид, който показвах през годините. Може би това, че сте си го помисляла, вие се е дължало на част от тренировъчния процес, ако сте обръщали по-сериозно внимание на този елемент или тя е имала проблеми там? Не винаги е било така. Имало елементи, на които просто на секундата, сега в момента ми е идвало. Не са били, не са били много тези моменти, със сигурност, но ги е имало. И така много понякога ме е било страх от моите собствени мисли и докато тя играе какво ще си помисля. И когато си говорех, усещах, че не давам превес на останалите подсъзнателни мисли, които могат да изплуват. Понякога съм чувствала изключително голямо напрежение. И помням си, имаше едно състезание, на което бях толкова напрегната, че не исках нищо да си говоря, свързано с нейното участие на терена. И най-вероятно много смешно ще ви прозвучи, но през цялото време, докато тя играеше, си бях казала, че ще изброявам всякакви всевъзможни плодове и зеленчуци, които се сета, за да мога да си ангажирам мислите с нещо, което да ме отвлича от това, което тя играе, за да не предам моя стрес и моето напрежение в този момент. Това беше едно единствено състезание, но даже не знам как успях да измисля толкова много различни зеленчуци. Моля? Получи ли се? Тя добре ли се представи? Да, с 5 златни медала беше. Това беше 21 година, преди Кита Кюшо, световното. Бяхме на световна купа в Клуш на Пока. Получи се, но тогава бях много нервна. Може би, защото беше след Олимпиадата, след нейното състояние, в което тя беше изпаднала тогава. И участието и след това на световно беше много важно за това тя да може да излезне психологически от дупката, в която беше попаднала. И може би затова аз бях така напрегната. Сега ми се иска да поговорим точно за Олимпиадата и нека започнем от самото начало, от спечелването на квотата, което се случи в Баку на световното първенство, където тя изигра страхотно съчетанията си. Вие ще кажете според вас как е било и дали е било така. И завоюва 4-то място в многобоя, което беше един огромен успех за българска индивидуална гимнастичка, но все пак знаем колко много Буба обича 4-то място. Какви бяха емоциите ви тогава и как се чувстваше тя? Чувствах се като победител тогава. Бях много щастлива и наистина 4-то място беше огромна победа. Не както в последните години 4-то място вече беше загуба, но тя така започна да пробива в годините, в които българската гимнастика нямаше позиции за медали. Това е един така доста дълъг процес на завоюване на позиции и той изобщо не е лесен. Трябва да показваш изключително постоянство, иноваторство, да показваш една много добра стабилност в състезанията,
за да можеш да почнеш постепенно да вървиш по стълбичката нагоре. Разбира се, това е един свързан процес, треньор, състезател, съдия. Ние разполагаме с изключително добри съдии в България. И така, наша съдия тогава беше Филипа Филипова, която винаги е била до нас и винаги много е подкрепила Боряна. И така, в общи линии, стъпка по стъпка, успяхме да извървиме позиция от извън осмица, да влезем в осмицата, после полека-лека напред, полека-лека да стигнем до медал на някоя световна купа, така че за мен тогава четвъртото място беше изключителен успех. Освен това, то беше подплатено с много силна игра, което допринесе усещането ми за успех. И да, до тогава от много години се беше случвало да имаме такова класиране в многобойна индивидуална гимнастичка. И бях много щастлива. Какви бяха очакванията ви за Токио в този момент? Амбициозни за медал. И аз знаех, че тя може да го спечели. Със сигурност това е едно много по-различно състезание, за което аз не бях готова. И аз, така, моите очаквания и амбиции не бяха координирани всъщност с същността на това състезание и с всичко, което е свързано около него. В началото на Олимпийската 2020 година се случва ситуация, която е много сложна за целия свят. В художествената гимнастика рядко излизаме от залата, но COVID-пандемията ни спря от тренировки за около 2 месеца. Как вие реагирахте на това, което се случи? Какво е за един треньор, който е планирал подготовката на гимнастичката си за Олимпийски игри, да трябва да я прекъсне? Със сигурност мислите ми бяха свързани към това, че остава много малко време и не знам дали ще може да се подготви. В същото време тя е състезател, който може да бъде вкаран много бързо във форма, но пък много бързо излиза. Съответно, ако подготовката е планирана добре и влизането в форма е постепенно, тя може да се държи малко по-дълго време. Така че хем ги имах притесненията, хем ги нямах. Но да, доста ни беше нарушена. Подготовката в един момент си казах, това е за всички. То не е само за нас. В един момент почнах да си мисля, ще има ли Олимпиада? И почна да седи много така на дневен ред този въпрос. Ако няма Олимпиада, дали ще бъде отложена или изобщо ще я махнат. Няма да се проведе, да. И влезнах да чета в интернет. Дали са се случвали, защото до този момент не бях запозната по този начин с историята на Олимпийските игри, дали е имало поводи, поради които е била отменяна изобщо. Така, здобивайки се с информация, установих, че може реално и съвсем да я отменят. При възникнала ситуация, каквато в случая беше световен мащаб COVID-пандемията. Имах притеснение, че от това забързано ежедневие, на което са подложени състезателите, особено професионалните спортисти, оставайки си в къщи, почват да преоткриват по друг начин света и по друг начин това да могат да разполагат с личното си, свободното си време, да могат да правят други неща. Имах притеснение за това дали няма да има някакви други интереси в един момент, дали нещо друго няма да натежи в това да вземе неправилно решение. Така че, да, имах си ги притесненията, но в крайна сметка с започване и възстановяване на тренировъчния процес всичко тръгна нормално. Вече Олимпиадата беше отложена за следващата година, което беше цел. Но пък тогава дойде проблема с липсата на цел за 2020 година, защото е много трудно един професионален спортист да изкара толкова много месеци в залата, без да има никакви участия. И тогава имаше един момент на демотивация при нея и на
мисли дали изобщо да продължи да тренира. Спомням си, че бяхме на Спорт Палас на лагер и имахме така доста дълги разговори с нея за това дали да продължи и какъв е смисъл от това по-скоро да продължи, защото при него имаше момента на дали да продължи. Но беше кратък период в общи линии и се справихме. Дойде Европейското първенство, което преди това имахме няколко затваряния все пак. Излизане от форма, влизане в форма, пак излизане, пак влизане. Но съумяхме да се справим с ситуацията и тя да запази мотивацията си. А какво си спомняте от това европейско първенство? Това е и първото състезание без публика след толкова дълга пауза. Беше много стресиращо, защото тогава ситуацията беше такава, че ако някой от делегацията, от отбора ти е болен и даде положителен COVID-тест, отпада целият отбор. И беше много стресиращо, защото наистина трябваше да си много отговорен към всички в екипа, с който пътуваш. Едно твое неволно, небрежно излизане или просто желание да задоволиш твой собствен каприз може да доведе до отстраняване на целия отбор и наистина тогава отговорността беше много голяма заради това. Даже беше на малко по-заден план на отговорността от самото състезание. Заради това, че ти трябва да се пазиш. А пък, за съжаление, този вирус беше навсякъде и ти колкото и да се пазиш, не знаеш дали ще се предпазиш. Беше доста стресираща тази ситуация. А доволна ли бяхте от играта на Бобето, това, което постигна тя там, предвид нарушената подготовка и цялостно това, Тогава което се случи? вече четвъртото място не беше успех за мен. Не бях доволна от всичко. Имаше неща, от които бях доволна, разбира се. Но истината е, че тя вървеше на позиция за медал до последния уред, когато не направи неволна грешка. И аз не бях доволна тогава от нейното участие. Комплексно говоря, но истината е, че тя не беше в най-добрата си форма тогава, тъй като пак имахме няколко периода, в които прекъснахме, започнахме и не смятам, че тя тогава беше в върховата си форма и смятам, че тя може много повече да покаже, а предвид предстоящата година, идващите състезания като Олимпийски игри, Европейско в Варна. Смятах, че това ще е една добра заявка, тя да е с медал, но не се случи. Аз така бях недоволна от някои неща, не от всичко. Каква е ролята на госпожа Иляна Раева за подготовката на вашия тандем? По какъв начин ви помага тя? Нейната част в нашия екип е така неразделна от много години насам. Тя много пъти е провокирала мене, много пъти е провокирала Боряна, много пъти е недоволствала. Спомням си, като се връщахме от състезания в по-ранните години, 2019 18, когато тя почна да пробива, да взима медал, си спомням, че винаги разбора почваше: Боряна, не съм доволна. И това беше, защото тя виждаше огромния потенциал в Боряна и безкрайно много виждаше в нея подема на българската художествена гимнастика в индивидуалната надпревара и нормално да имаше големи очаквания и нормално да искаше повече. И това е много характерно за нея. Нейното вечно недоволство много те кара да вървиш напред. Защото в един момент ти, ако си доволен от себе си и забравиш да вървиш напред, спираш да се развиваш. И да, ние бяхме доволни от себе си, но това, че тя беше, примерно, недоволна от нас, ни караше така да вървим напред.
Имало моменти, в които Буба не е разбирала, защото тя, спечелвайки медал, госпожа Раева не е била доволна от нея. Така винаги съм се старала в този момент да й покажа нещата, с които тя се е справила, защото това също, нали, ако ти влезнеш в ситуацията, в която да си мислиш, ами аз, щом вечно не са доволни от мене, всъщност аз правя ли изобщо нещо? Може би не всеки състезател е склонен към подобно нещо, но има и такива състезатели. И аз, познавайки Боряна, така винаги съм й казвала, ти се справи добре с определени неща, нали, това. Така старах се да бъда конкретна в нещата, с които добре се справила и нещата, които е можела по-добре да направи. И така винаги съм й казвала, тя недоволства, защото тя има много големи амбиции към теб и тя вижда твой потенциал и иска да се развиеш. И затова тя може би ще те хареса след като спечелиш олимпийски медал. Така на няколко пъти ми се случвало да й го кажа. И казах, до тогава тя няма да ти даде свободно. И щом тя те критикува, ти си можела да направиш повече от това, което си направила. Да, не всеки път може да си перфектен, но ти винаги трябва да се стремиш към по-доброто, към твоята по-добра версия и да развиваш себе си. Тоест сте влизала в ролята на медиатор. Трудно ли беше да балансирате между изискванията на госпожа Раева към самата вас и тези от вас към Буба? Понякога ми е било много трудно. Защото аз самата също достатъчно много натисках Буба и аз самата знаех за кой етап е възможно тя да направи определени неща и знаех, че има неща, които за нея ще отнемат малко повече време. И понякога ми е било много трудно, да запазя спокойствието на Боряна, защото тя, когато е под напрежение, не може да тренира добре. Става в общи линии кълбо от нерви и нещата не се случват така, както трябва да се случи тренировката на един професионален спортист. И затова научих се да бъда през годините добър балансьор. В общи линии да успея да направя така нещата, че тя да е спокойна и в същото време тя, бъдейки спокойна, нещата, които са като изисквания към нас, били да се получават. А стигаше ли цялата информация до Буба или спестявахте част от нещата и как преценявахте кое е добре за нея и кое не чак толкова? Много голяма част от нещата съм изпестила. Пак казвам, нейната задача е да работи и да играе на състезания. Нейната задача не е била да се ангажира с странични неща. До толкова е поемала информация, доколкото е свързана с нейната лична игра. И до там. Не съм я ангажирала с нищо странично, като промени, които могат да настъпат в отбор. Ако някъде нещо е почнало да се говори в пространството, в общи линии от всичко се опитвах да я предпаза като странична информация, която е достигала до мене. За състоянието, в което тя изпадна в Токио, нещата почнаха малко по-рано в годината. Аз много дълго време бях в състояние, в което се смятах за най-големия провал. Тя каза, няма да играя, и аз си казах, не ще играеш. Мадлен ми звънна по телефона и ми каза, мога ли с нещо да помогна? Това беше моя момент, в който аз си казах, успях. След като тя победи Елвира, вече знаеше, че ще участва и почна да работи много по-спокойно, но това всъщност не беше така. Просто аз скрих тази информация от нея. Аз сигурно тази година нямах здрав сън до момента, в който вече знаех, че тя ще играе на Олимпийските игри.